Да, височко е, 2,9. Ето тук сме подготвили една летва. Заповядай. Стефка Костадинова, първия гост на днешното ни предаване. Здравейте. Здравей. Здрасти. Здравей. Как ти изглежда сега? Ами не е малко, ма аз не съм ниска. Така че не са на 2,9 си 2,9. Мерихме го, да, специално. Да. Можеш ли да скочиш? Колко можеш да скочиш? Ами принципно аз си мисля, че това, което съм могла, съм го скочила. Всеки един човек и спортист има някакъв лимит, но аз мисля, че това не е предел на човешките възможности. Мисля, че една жена съвсем спокойно може да скочи 2,12. В много силна конкуренция, на голямо състезание и много добре подготвена. Добре подготвена. Ти на тренировка скачала ли си повече от 2,9? Не, никога не съм скачала повече от 2,9, защото няма смисъл. Значи аз съм, защото дори 2,10... Голям прагматизъм. Дори и 2,10 да скочи, няма кой да ми го признае. Значи аз съм скачала 2,05 и 2,06. Това ти гарантира едно 5-6 см отгоре на състезание. Така че наистина мисля и вярвам, че 2,12 са в абсолютно човешките възможности. Аз ви предлагам да седнем, защото съм в най-неравностойно положение спрямо 2,9 см. Да ти разкажа за тази летва. Както виждаш, тя е импровизирана доста добре. Тук от реквизиторите на Първо студио трябва да се признае. Аз не очаквах чак такова постижение. Но вчера нашия директор на продукция цял ден издирва. Ние искахме да сложим истинска летва с истински стойки и така нататък. Обажда се на Добри Карамаринов. Оказа се, че цялата федерация е на семинар в Пловдив. Обажда се в спортни училища, обажда се в зала фестивална, обажда се на стадион Васил Левски и се оказа, че от никъде не можем да вземем една летва за скок на височина. А за по-лесно трябваше на мен да ми се обадите, аз къщи имам летва. Да, ма сигурно не си пазиш стълбовете отстрани, стойките. Да. Не, аз нямам стойка, но има една летва, така че мога нямаше да стане. Да. Не, въпросът е къде могат да тренират сега деца? Популяризира ли се този спорт от твоя гледна точка, леката атлетика? Какво е състоянието с материалната база? Аз мисля, че леката атлетика е един от спортовете, които не много може да се практикува, защото навсякъде във всеки град има стадион, почти във всеки голям град има зала. Сега, за да тренираш лека атлетика в зала, трябва да има специална настилка. Но на Национална спортна академия, примерно там Тереза Маринова събира дечица от 7 до 10 години и от 10 до 14, т.е. от 12 до 14 са две групи. На всички, които желаят, мога да кажа, че всеки понеделник, сряда и петък Тереза е на стадиона от 4 часа. Това е интересно. А в четвъртъка от 4,5. Така че, понеже аз съм получавал много обаждания и ги насочвам към нея. Между другото, скоро си говорихме с Коце Миланов. Той е треньор, беше треньор на нашата европейска шампионка Ивет Валова. Неговата състезателка Цвети също открива, има такава школа, така че доста големи имена се занимават с децата. Вече проблема е това, че в самите училища, нормалните училища не навсякъде има нормални салони, т.е. не навсякъде едно дете може да влезе в една прилична съблекалня, да има едно гардеробче, един специалист, понеже много хора, много кадри от тези, които ни направиха нас големи шампиони, след 90-та година заминаха в чужбина, защото там се намериха по-добра работа. Така че много малко хора останаха от тези апостоли на търсачите на големи таланти в България и много рядко можеш да видиш учител по физическо възпитание да бъде голям или бивш спортист. Добре, как се откриват талантите тогава, ако не става в училище? Само не съм довършила, защото примерно един учител по физическо възпитание, ако не е бил спортист, той няма как да запали това дете да се занимава с спорт. Не само с лека атлетика, може баскетбол, волейбол, борба, въобще много гимнастика, художествена гимнастика, много видове спортове може. Много често се получава да им фърлят топката и те да играят народна топка. Отделно това поколение е по-друго. Децата с по-друго самочувствие от нас, те малко отговарят, малко се цупят, ако не се мокее нещата, така че много са свързани нещата, но искам да кажа, благодаря, че тая трибуна ми е дадена. За 3 години и половина нашето правителство направи много неща. Някой каза малко, няма малко. За 3 години и половина това са много неща. Първо ще почна с многофункционалната зала Армеец, в която се проведаха
олимпийски квалификации, световни първенства, световни за купи. атлетика, за атлетика сега ще ти кажа. Там не стигнаха някакви 7 метра и половина ли беше? Какво беше? За леката атлетика сега специално е даден за фестивална. И правителството се ангажира залата да се смени настилката, да се смени въобще като цяло, така че леката атлетика ще има зала. А леката атлетика заслужава да има зала. Прочутата зала, настилка в зала? Аз мисля, че до година зала фестивална ще бъде готова за тренировки и за състезания. С нова настилка. С нова настилка и въобще като цялостно оборудване. И като цялостно аз тренирах, това е било преди 30 години, вече беше изровена настилката в зала фестивална. Аз знам, че от тогава не е сменявана. И просто... може би се е изравнила сега. Много се прав, значи аз съм скачала в зала фестивална, настилката беше на 25 години и то съм скачала само заради хората. Там съм скачала 2 метра и повече. Обаче след, и съм спирала повече да вдигам на високо, защото след всяко скачане там и след всяко състезание аз имах блоки в колената. Просто настилката беше много изтрита. Така че и за това нещо е помислено. Смятай сега, и за това нещо е помислено. Помислено е също и за спортпласт, който даже бяха му откраднали тези радиаторите. Той вече е в прекрасно състояние. До там бяхме стигнали. Белмекен е готов да посрещне не само спортисти наши, но и чужди спортисти. На стадион Раковски, залата на Данчо Йовчев е в много добро състояние. Диана Бат, щангите, борбата. Така че много са нещата. Верно, за много малко време, но ти не може за 3 години и половина да искаш всички, да имаме нови зали във всеки град, нови стадиони във всеки град. Така че лека по лека стават нещата. Ама това някакси е края на веригата. Тебе кога те откриха? На колко години беше? Как се случи? Мен ме откриха много случайно. Аз 2 години тренирах плуване и тъй като моята майка работеше в спортното училище в Пловдив, моето любимо училище. Ще те питаме после и за него, имаме зрителски въпрос. Много благодаря за което. В 5-ти клас кандидатствах лека атлетика и влезнах не много перспективна, 7 по бал, т.е. не от много перспективните. И така се почна. 6-ти клас скочих 166 см. Аз бях между толкова и висока. И моят първи треньор Добри Иванов ми каза, че това е световен рекорд за девойки. 7-ми клас станах майстор на спорта, скочих 175 и така почна моята спортна кариера. Ти кога разбра за себе си, че можеш да станеш шампионка? В 6-ти клас, в 6-ти клас не, че съм мислила, че ще стана шампионка, но видях, че моят път е високи скок. И всички мои колеги, мои съученици бяха много доволни, защото когато аз качах, те сядаха и ме гледаха, т.е. те не тренираха, така че те си почиваха. Бяхме едно много силно и много хубаво поколение. Отдавна не сме се виждали, но ето сега това е в моя минус, трябва да ми се обада и да се събереме наистина. Това са много хубави моменти. Въпросното училище. Да, за Пловдивското училище само. Една жена пита, това е училището на Стефка Костадинова. Справо пита. Да, много лоши условия, без съблекални, вода, тоалетни, ужасни. Това е училището, което наистина така роди много европейски, световни шампиони, много олимпийски медалисти, олимпийски шампиони. Четах във вестника, между другото, скоро не съм говорила с директора, така че другата седмица мисля да се видя с министър Нейков, мисля да говоря с кмета на Пловдив господин Тотев и с областния управител Здравко Димитров, така че ще се намери път да бъдат спокойни. Лично би ли направила нещо? В смисъл да отидеш, да посетиш училището? Това е най-малкото, което мога да направя. Да се опиташ да... Това е най-малкото, което мога да направя. В смисъл, провокирам те, разбира се, но да се опиташ да намериш някакви спонсори, може би, които да помогнат. Мен това ми е идеята. Тъй като в Пловдив има много така благоразположени хора над средното равнище с много добър бизнес, които много обичат спорта и дават пари на добра воля, така че това е една от моите идеи как да помогна. Добре, ти като шампион минал по този път сега човек, който се занимава и малко или много с администрация, какво според тебе е пътя? Кой да ги открие тези деца? Предполагам, че има много хора, които просто така не се срещат със спорта заради тези учители, да кажем, които ти казваш, които не са по физическо, не са спортисти. Разковничето е треньора. Това е човек-откривател. Това е човека, който най-добре ще прецени за какъв вид спорт ставаш. Това е Аз си спомням, верно, че по социализма, но ние минаваха едни хора, ние ставахме прави в клас, въртяха ни като коне и казваха, ти ставаш за гребане. Ела. Това беше... Това са хората, да. Това са хората, защото за да запалиш младия човек и въобще това друго поколение хора за спорт, те в принцип всички обичат да гледат спорт.
Абсолютно. И да Обаче, коментират когато нямат условия, сегашното поколение, малко ги мързи да отидат в една порутина зала, да няма съблекалния, да няма топла вода, да няма екипи, да няма кои маратонки. Те са малко така по-мързеливишки, понеже аз съм майка и съм на мина 18 години, така че с пълно право мога да кажа за какво е да реч. Но нещата се случват и аз съм много щастлива, защото след 90-та година спорта вече не беше номер едно цел на нашата държава. Това сегашното поколение, елитният спорт, който попадна между ударите на миналия строй, на сегашния строй, за това, че не се обръща внимание, за това, че нямаше средства за спорта, пак им прави чест, че някои от тях останаха. Значи някои от тях останаха вече, но това е като една изживелица. Примерно, искам да... Истината е обаче, ти го знаеш по-добре от нас, много от българските звезди спортни всъщност не живеят вече в България. Това не значи, че като не живее в България не е добър спортист или че не мисли за България или че не участва за България. Това си тяхно лично решение. Как ги привличат условията тук, защото те се състезават за България, но не живеят тук и когато утре станат треньори или трябва да откриват нови шампиони, сигурно ще ги откриват по местата, в които живеят, а не тук. Ами не винаги е така. Не винаги е така, защото когато съм си говорила с мои приятели, примерно от волейболната сфера, дори и да живеят от 10-20 години там, дори там да са играли волейбол, сега да са треньори. По принцип, всеки месец идат в България по 2-3 пъти. Всички в къщите си имат всички български канали и гледат български телевизия. Така че това си е... Като кажеш, че с Свилен Нейков мислиш да ходите следващата седмица до Пловдив, отворена ли ти е малко бавно ще ми загрее компютъра, но ще го преразкажа. Всъщност това е в реплика на това, което вие преди няколко дни от Бог изпратихте като послание, че искате подготовката за Олимпиадите да минава през вас. Той е нападнал всъщност Весела Лечева, не тебе, като казва, те искат да взимат пари и да управляват. Не е това начин. Така, значи аз, тъй като искам първо да изчета всичко. Вчера ми се обадиха много ваши колеги, аз не съм чела нищо. Първо искам да ви кажа, че между мен и Свилен Нейков няма никакъв разнобой. Просто малко препредадено по крив начин. Бог не събра хората да каже, че иска да взима олимпийска подготовка. Български олимпийски комитет със свой изпълком покани всички олимпийски федерации на една работна среща за стратегия 2013-2020 година. Значи това беше предложение от Весела Лечева, така е. Всички се обединиха, че това е така, защото до момента функцията на Български олимпийски комитет, за да поеме някаква отговорност, няма никъде. Тоест, ние не финансираме федерация, ние не финансираме тяхното участие, било то на световни европейски олимпиади. Тоест, нашата функция е по-скоро координираме и организираме. Оперативната работа е на Министерството. Така че тук малко е препредадено. Аз затова не се хващам на такива заглавия, кой какво казал, що казал. Аз лично ще се говоря с Свилен. За да премине олимпийска подготовка към Български олимпийски комитет, трябва да се сменят много закони. Така че първо трябва да седнем и ние с Свилен, да видят нашите юристи как това въобще е възможно и дали въобще се заслужава това нещо, да се срещнем с премиер и тогава да говориме. Това, че казват, че не може към Български олимпийски комитет, аз искам първо да изчета всичко и тогава ще му отговоря официално. Но в никакъв случай между нас не може да има разнобой. Да пуснем видеокоментара за Армстронг или да продължаваме? Айде да продължиме с още един въпрос по... Тъма съм тук. Да, по тая тема. Не, защото е важно. Сега, къде трябва да си насочи усилията държавата? В елитния спорт? Или по училищата да търси дечица, да ги дига, изкачва? Аз мисля, че за тези 4 години, за този 4-годишен олимпийски цикъл, държавата даде много средства. Значи всеки един спортист беше задоволен. Във всяко едно отношение. Тук второ мнение няма. За елитния спорт говорим, нали? Ами не само за елитния спорт. Значи те се направиха много настилки по лека атлетика. Направиха се много зали по борба, по щанги. Сега да не забравя нещо. Много салони в училищата бяха направени. Така че това не е малко. Но мисълта ми е, че за този олимпиад аз се върва и се върта, си говоря за олимпизма, за олимпиадата, който е в моята сфера. Така ли? И много бих искала да поговоря малко за Лондон, между другото.
Да ви кажа, аз може би избързам, не знам. Смело е, защото общата оценка беше 5 медала или с колко се оказахме накрая? С 5 медала. Само с 2. Само с 2 медала? Даже съм надценил. Да, така един че... на Станкова, един на Пулев. Да, така беше. На тези Олимпийски игри, пак казвам, че цялата подготовка на нашия елитен спорт, на всички олимпийски състезатели, беше на 100% обезпечена от държавата. Всеки един от тях покри А и Б норматив. Тоест, имаха шанса, покриха норматива и отидаха в Лондон. Значи, всеки един от тях е имал потенциалния шанс и възможност да вземе призово класиране или медал. До тук спирам. От тук насетне, според мен, аз като спортист, защото съм минала целият този път и знам какво е да губиш, да печелиш. Чупила съм си крака, после отново съм стигала спортна форма, родих сина ми, след това станах олимпийска шампионка, така че не ми е бил много лесен пътя, затова и съм част на нещата. Много от моите колеги не бяха в спортна форма. Тоест, някои от тях си помислиха, че когато покриеш ти олимпийски норматив и отиваш на олимпиада, до тук се свършва. Тоест, ти си свършил твоето. Повечето от колегите бяха в върхова спортна форма, но имаха мал шанс. Получава се. Както и аз в Сеул отидах фаворит, номер 1 в световната ранглиста, а станах втора. Обаче има една история, всички тогава ми казаха, не, Стефче, ти си номер 1 за нас, ти си нашата олимпийска шампионка, но има една история, където пише Стефка Костадинова втора. Не първи. Никой не помни и не е нужно да помни в какво състояние съм била и така нататък. Така че, мисля, че от тук насетне, първо искам да поздравя хората, които ни направиха горди, че сме българи. Това е Станчето Затева, сребрен медал, Тервил Пулев, бронз. Нашите волейболисти, които станаха четвърти и през тази година те имаха много скандали, много перипетии. Имаха, но на Олимпиадата играха супер. Много им се радваха хората. Но на Олимпиадата бяха едно цяло, за малко изпуснаха бронз. Искам да поздравя момичета на Иляна Раева. Просто мал шанс ги сведе до 6-то място. Те бяха потенциални сребърни медалистки. Искам да поздравя уникалния Данчо Йовчев, който за него това пък е 6-та Олимпиада. Това е единствен гимнастик в света, който има 6 Олимпиади. Дай цитата на австрийския министър за цитата. Аз го помня цитата. Австрия няма да подкрепи финансово повече олимпийски туристи, казва той, след като той е пратила Австрия 70 човека и те се връщат с 0 медала. Аз мисля, че хората, които покриват нормативи и отиват на олимпийски игри, не може да не чешат туристи. Това е обида. Има пък 0, те са от 70 на 0. Вижте, ние изпратихме 63-ма и имаме 2 медала. Защото не е много различно. И се ядосваме, че нямаме златен медал. Така че... Добре, голямата история на седмицата от спорта е с Ланс Армстронг. Кедъра за Ланс Армстронг и после ще коментираме и с тебе. Бавната смърт не е за мен. Нищо не правя бавно, дори не дишам бавно. Върша всичко на бързи обороти, ям бързо, спя бързо. Това са думите, с които започва биографичната си книга Ланс Армстронг. Тя е написана преди 12 години и разказва една героична история, която в последните дни беше направена на пух и прах от ченгетата на американската антидопингова лаборатория. Героят, който се бори с рака и помага на милиони да правят същото, се сгромоляса, а медиите започнаха да ръфат от тялото му още преди да е спрял да диша. Ланс, който събира пари за битка с ужасната болест и победи смъртта благодарение на невероятната си воля и изключителния късмет да попадне на подходящите лекари и терапия, изведнъж се оказа в лагера на лошите, а лицемерната и винаги жадна за кръв тълпа получи поредното си жертвоприношение. Затова светец или грешник Армстронг се води дългогодишен спор, който най-после намери отговора си. Отговор, който е неприятен и шокиращ за мнозина, но всъщност е единственият възможен. Героят от Тексас е просто човек. Човек постигнал всичко в спорта и в живота, а след това загубил всичко. Титли, победи, лъскав имидж и престиж. Но няма как Ланс да се предаде и в тази битка. Той отказа да се бори за чистотата на името си и за вече загубените 7 поредни титли в обиколката на Франция, но продължава да защитава каузата на живота си, да се бори с рака. Скандалът не е само за Армстронг. Той засяга целия свят на спорта, целият бизнес, който генерира милиарди всяка година и създава модели на подражание. Спортистите трябва да бъдат герои,
чисти като планински кристал, да чупят рекорди, да пълнят стадиони и зали и да карат зрителите поне един-два пъти седмично да забравят за кредитите, таксите за училището на децата, сметките и да помечтаят. Съвременните гладиатори продават мечти, но жертват себе си. Чупят рекорди, но подлагат телата си на неистови изпитания. Допинг системата на Ланс, който никога в живота си не е давал положителна проба, също е пример за подражание. Тя показва, че войната, която се води срещу употребата на забранени стимуланти, е обречена на провал. Защото атлетите, треньорите им, лекарите и фармацевтичните компании винаги ще бъдат поне една крачка напред. Отлично си спомням подобията на жени Марита Кохи и Ярмила Кратохвилова, които доминираха в лекоатлетическите състезания през 80-те. Знам коя е Корнелия Ендер, която заедно с колежките си от източно-германски отбор по плуване дъвчеше рекордите като понички и лично съм се разминавал с Мария Мотова на Олимпийските игри в Сидни. Всички тези момичета, или поне повечето от тях, са имали лошия късмет да израснат във времената на студената война и да бъдат жертва на неистовите опити на източния блок да докаже своето превъзходство. Но дори и сега, 30 на години по-късно, нещата не са се променили много. Просто господарят, на който служите, друг. Парите. Те определят всичко, те диктуват условията и те поставят на ръба на бръснача при всяко излизане на корта, пистата и игрището. По повод това, което става с Ланс Армстронг, един колега написа: не Ланс, а спортът е унищожен. Свидетелските показания на неговите съотборници и доскорошни приятели показват как се правят нещата. В колоезденето, където състезанията са изключително тежки и всеки ден се въртят по 250 км, всички са заедно и преливането на кръв и останалите медицински процедури няма как да не са публични. Но това не значи, че другите не го правят. Просто са скрити по-добре. Дали жертвата си заслужава е труден, дори философски въпрос. Но отговорът е ясен. Световна популярност, милионни банкови сметки, ранно пенсиониране и охолен живот за поколение напред. Зад романтиката и устросените истории стоят доста прозаични, понякога криминални сюжети, но въпреки това всички искаме да имаме своите герои. Независимо дали ще бъде хвърлен на кучетата или пощаден, Ланс Армстронг ще остане такъв. Не само заради изключителните си, но вече отнети постижения, а заради дейността си в борбата с рака и милионите долари, които фондацията му генерира всяка година. Жълтата гривна остава символ на битката с коварната болест и аз няма да спра да я нося. Искам да умра на 100 години с американския флаг на гърба и звездата на Тексас на шлема. След като съм се спуснал по алпийския склон с колелото си със скорост 120 км в час, казва Армстронг. Искам да прекуся финиша под аплодисментите на моята прекрасна жена и 10 ни деца, а после да се просна сред някои от прочутите френски слънчогледови ниви и да угасна блажено. Пълната противоположност на предречената ми преди време мъчителна бавна кончина. Окей, тая Допинга, да. Допинга тъжна е история. страхотен бич не само на 21 век. Това е нещо, което не знам. Много ми е чудно как може пред толкова много техника нова, пред толкова много възстановяване, пред толкова много учени, които се занимават с спорта, хората да употребяват неща, които са преди 20-30 години. Просто това е... Това в колоезденето е драстично. Те много често хващат, но не е само там. На високи планини преливат си кръв с висок хемоглобин. Това мисля, че се води остър допинг, като се сменя кръвта. Искам да кажа, че това, както казах, вече няма да се повтарям, че това е минус номер 1 в спорта. Искам да кажа, че нашата държава вложи 8 милиона лева и построи допинг лаборатория. Това значи, че ние вече съвсем спокойно, когато провеждаме световни и европейски първенства, ще се проверяваме пробите тук в България, а няма да ги пращаме, ако тази лаборатория е лицензирана. И тя ще бъде лицензирана. А няма да ги пращаме в Кьон, в Атина, в Гърция, в Москва. Така че тази инвестиция много бързо ще се върне. Ето, значи, имаме някаква няма стъпка. Да изловат целият отбор по щанги, както беше, не помня, преди няколко Това ми беше години. най-тежкото решение. Ти вярваш ли ми, това ми беше най-тежкото решение. Срам. Точно преди Олимпиада в Пекин, когато хванаха нашите момичета и момчета и трябваше да се вземе някакво сериозно решение. Няма приятели, неприятели, познати, непознати. Свиках бързо изпълкома, поканих генералния секретар на щангите и казах: окей, трябва да ги извадим от нашата олимпийска делегация. Дай ми Б отбор. Той каза: Стеф, че ние нямаме Б отбор. Как така нямаме Б отбор? И ми казва, за да имаме Б отбор, те трябва 6 месеца предварително да са проверени от ВАДА.
Така че това е много тежко и нека да не се залъгваме, че дори нямаме член на МОК, както се говори, дори когато сме имали член на МОК, много спортисти са били хващани. Естествено. Дори да си член Само за на МОК, секунда няма да кой да кажа, че ти понеже помогне. ни слушат и слушателите на Дарик Радио, да им кажа, че те изчезват за малко за реклама. Ние продължаваме по БНТ. Толкова артистично им го каза, все едно те виждат слушателите на Дарик Радио, но нищо. Те го заслужават. Те го заслужават. Аз искам на федерациите малко да се върнем. Много скандали в федерациите отстрани погледното. Сега ние сме лаици, ама федерацията по борба май се разпадна, федерацията по волейбол или уволниха треньори по борба беше на федерацията. Имаше във волейбол, стрелбата, бадминтон. С Мария Гроздева имаше драми, нали, федерацията по волейбол е ясно, цялата държава ги гледаше. Защо се получават такива неща? Вижте, то във всяка една сфера се получават такива скандали. Значи лошото е, когато федерацията и спортиста не са в добри отношения, защото ако спортиста не е окей и не му е дадено всичко и не е обезпечен, той не може да се готви спокойно. Тук в стрелбата беше доста така голям скандала, точно преди Олимпиада и според мен това се отрази много на Мария Гроздева. То си личи по резултата. То си личеше. Федерацията по волейбол, там бяха много странни нещата. И пак, въпреки това, момчетата се класираха четвърти на Олимпийските игри, а жените станаха втори в Европа. Другите спортове, борбата, аз мисля, че Валю Йорданов с пълно право, той е вице-президент на Българския олимпийски комитет, тъй като се очакваше. Значи между нас казано и между нашите зрители, най-многото медали се очакваха от борбата. Това, което беше истина. И в един момент този един медал малко срути цялата тази надежда, вяра и Валю Йорданов с пълно право е събрал управителния съвет и е питал защо, какво става. С пълно право той е поискал оставки, защото всеки трябва да си понесе някаква отговорност. Сега вече от тук насетне, дали ще бъдат приети оставките, това вече си е въпрос на тях. Но не е хубаво да има такива скандали, защото спорт е едно от малкото неща. Остави колективен или индивидуален спорт, които все още радват българския народ. Добре, ако трябва ти като професионалист да избереш 5 спорта, върху които да се концентрират всички усилия, пари, кои биха били те? Значи, според мен не могат да бъдат само 5 спорта, защото ако говорим, спортовете, които са носили през последните години, как би сложила приоритетите? Но не трябва да се забравят и другите спортове, не трябва да се забравят и неолимпийските спортове, така че те са много нещата. Те са много. Много са нещата. Просто независимо коя федерация не трябва да се... Например, ние не подозирахме за съществуването на едно младо момиче в спринта в атлетиката Карино Колие. Уникално. Гледахме и снимки в интернет. Тя наистина уникална, лъчезарна. Ами аз мисля, че това е новата Ивет Лалова, не знам. Да, има харизма на звезда, определено. Има харизма на звезда. Взела е треньора на Ивет Лалова сега да работи с нея. Страхотен тандем съм, вярвайте ми, там ще стане нещо много специално. Ние скоро си говорихме с нея. До година тя има европейско първенство за юноши и девойки и се готви много сериозно. Така че да изтискаме палци и така да й се радваме, защото това е едно дете, което има много голямо бъдеще. А други, виждаш ли в другите спортове такива, как се казва, войници с маршалски жезъл, грубо казано? Не. Има, значи, няма само да... Ние само се изваждаме поуки от тези олимпийски игри, няма да се правиме харакири, нали? В смисъл трябва да се малко така по-реални. Но според мен трябва да вземем едно общо мнение. Нека в следващите олимпиади да не говорим за някакви медали, класирания. Дайте да се инвестираме в дъното на пирамидата. Треньорите, клубовете, спортните школи, децата. И оттам да започнем пак. Ще изчакаме една-две олимпиади, нищо няма да ни стане, ако нямаме медали. Така че аз го казвам много често и така. И може би става и банално де, ама като погледнеш така реално, ако спре Станчето Златева, какво правим? Ако спре Данчо, той спря Данчо Йовчев, какво правим? Искам да пожелая между много успехи, много ме яд за това, че Цвети Пиронкова и Гришо в Лондон не можаха да играят двойка. Искам сега на Цвети тук да й пожелая успехи и да има много публика. И така. Много добър турнир в Базел, с нощи падна, за съжаление, много... Ето спорта е така. Има и върхови и падови моменти, но важното е да като паднеш долу, да се качиш пак на върха. Много ти благодарим. Много им беше приятно. Една дума кажи всъщност, твоя лична амбиция. Каква искаш да станеш?
Не, за себе си няма да говоря, просто искам българския спорт да си върне място там, където беше. Окей, Благодаря благодаря. ти. Реклами по Реклама БНТ. по БНТ.